За поредна година професионална гимназия Велизар Пеев участва на специализираното изложение Булпек в Интерекспо център град София, където български и чуждестранни производители, представители, дистрибутори и търговци демонстрират разнообразие от храни и напитки. Най-голямото изложение в Югоизточна Европа ще се проведе в дните от 13 до 16 ноември с 32-то си по поредност издание. Още от 2014 година гимназията участва в специализираните изложби, като демонстрира възможностите за обучение по различните специалности, които училището предлага. Разполагайки със собствен щанд, имаме възможността да изложим основните продукти, с които взимаме участие. Щандът е осигурен безплатно от председателя на Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите Мариана Кокушева, която за поредна година отправя покана към училището. Професионална гимназия Велизар Пеев е единствената гимназия, която има възможността да представя продуктите си редом с представители от различни сфери на производството. Специална покана беше отправена от Мариана Кокушева за съвместно изготвяне на видеонаръчник «Семейни рецепти за малки и големи вълшебници». Всяка от рецептите се заснема в озвучен видеоклип и се популяризира на видеостена по време на Булпек. На сайтовете на Националният браншови съюз на хлебари и сладкари и училища в социалните мрежи. Рецепти в наръчника следват традициите в храненето на българския народ, като някои от тях са осъвременени, отговарящи на изискванията за здравословното хранене. Лесни са за приготвяне и много вкусни за консумация. Имахме честта да се включим в проекта, като заснемането се осъществи в базата на училището. Всяка година щандът ни бива посещаван от много гости, като министърът на образованието Галин Цоков, заместник-министъра на образованието Емилия Лазарова, председателя на синдиката на българските учители Янка Такева, изпълнителен директор на ИКЕМ АД Илия Леков, Русица Иванова, началник на РО София регион, Ваня Кастрова, началник на РО София град. Сред гостите на щанда са и братите Рилполеви, които неведнъж уважават поканата на гимназията. Щандът ни не обягва от погледа на журналистите, които успяват от първо лице да проведат интервюта с учениците от щанда. По този начин те могат да дадат повече информация за изработката и технологията на продуктите, които са на щанда. С дългогодишното си участие, гимназията успява всеки път да впечатли със своите иновации и креативност. Учениците заедно със своите преподаватели от специалностите кетеринг и компютърна графика се подготвят усилено за изложението. Гимназията организира конкурс за най-хубава погача, хляб или хлебни изделия, които се представят на щанда. Голям интерес за посетителите представляват чоколадовите изкушения, а също така и репликите на съкровища, дърворезбите, изделията от ковано желязо и месинг. Извънкласната дейност разви своето въображение, е насочена към изразни средства като керамика, полимерна глина, моделиране, рисуване и декориране. Тук можем да ви покажем неща, които сме направили за Интерекспо центъра, за нашето предстоящо изложение. Направени са с полимерна глина, която сме направили на извънкласната. Тук можете да видите чиния, която сме рисували. Тази тук също. Ние сме участници в извънкласна дейност, клуб живопис и участници в проекта Заедно в изкуството и спорта. Нашата работилница се казва Ръкотворница. За Интерекспо център рисувахме възрожденски къщи и по проекта изработваме различни скрапбук албуми.
А сега се отправяме към арт-центъра на училището, където ще ви покажем част от експонатите за Интерекспо центъра. Господин Тодоров, ще ни разкажете ли малко информация за направата на експонатите? Разбира се, сега ще ви покажем принтиране върху керамична плочка с UV технологията, която запазва цветовете и изкарва възможно най-хубавите материали и цветове, което може да покаже тук. Другото, което ще ви покажа, е изрязване от фазер и направата на съответните кутии. Те са подходящи за вино и за други рекламни цели или подаръчни неща. Нещата, които може да покажем, са още безброй много, но нека запазим малка част и за зрителите и посетителите на Интерекспо център.